Дами и господа, привет от град Приморско, любимия ми югоизточен град. Намираме се до морето. Вижте каква красота, какъв оазис. Както може би знаете, климата тук е между умерено континентален и средиземноморски, понеже се намира на границата на две географски ширини. Приморско е разположено между Дяволския залив, Дяволска река, Черно море и източните склонове на Странджа планина. Релефът е равнинно хълмист. Както ви казах, преминава тук река Дяволска и недалеч минава река Ропотама. Характерно за климата е, че зимата е мека и топла, а лятото е дълго. Вижте каква красота, каква плажна ивица има. Най-дългата плажна ивица на Черноморието на България след Камчия. Дядо ми по бащина линия беше от този район. Да. Така е, много е хубаво. Видяхте го? Става и за спорт, за тренировки, по всякакви видови спорт. Природата е прекрасна, зеленина, тишина, чист въздух. Една дума, перфектното място за перфектния човек. До скоро!